Както разбрахте, продължаваме с нещо много притеснително. Законните развъдчици на кучета у нас са само 40. Това показват последните данни на Организацията за защита на животните, 4 лапи, проведено сред практикуващите ветеринарни лекари в България. Какви са незаконните практики, които се използват по отношение на животните и тяхната регистрация и за какви промени настояват от организацията? Ще разберем сега от Ивелина Иванова от 4 лапи. Здравейте! Здравейте! Да започнем с това, което вече с Виктор анонсирахме по отношение на законните развъдчици, които са всъщност 40 на брой. Само около в страната, 40, да. Защо са толкова малко и какво се спестява при една такава регистрация на животните? Всъщност не става въпрос дали са малко или много. 40 като бройка не бих казала, че е малко. По-скоро проблемът е с това, че въпреки тази бройка, кучетата, които се продават и предлагат на пазара, са много повече. Всъщност, много по-голямо число и съответно няма как 40 развъдника да отговарят на този капацитет. Да, в този ето всеки като че ли има куче, което трябва да е било закупено от някъде и как 40 развъдчици могат да, така да кажа, да осигурят всички кучета за хората, които имат домашни любимци. Абсолютно, любимци. Да, това е проблемът, че всъщност реално всеки ден виждаме, може би, двойно, че и повече отгоре обяви за кучета. Да, това, което виждаме и в вашето проучване, което прочетохме, е, че ветеринарните лекари съобщават, че почти ежедневно или поне веднъж в седмицата при тях пристигат такива животни, които са без чипове, без документи, никаква регистрация няма. Наистина ли е такава толкова честа тази практика? Това са най-характерните белези на незаконното развъждане, на незаконната търговия. Затова направихме проучване с ветеринарните лекари, за да разберем доколко те наблюдават тези тенденции на ежедневна база. И да, по това, което разбираме от проучването, много голям процент от кучетата всъщност идват от такъв произход. Това сме установявали и с предходни наши проучвания също. Как едно куче, така да кажа, може да бъде законно? Сега аз, ако имам домашен любимец, някаква порода куче, примерно виждаме на снимката зад вас Джак Ръсел, ако някой приятел отново има Джак Ръсел, ние решим в крайна сметка да си развъдим кучета, това прави ли ни нарушители на закона? Ако имаме тези кучета, как ги правим законни? Законът за ветеринарно-медицинската дейност казва, че всеки, който иска да развъжда своя домашен любимец, трябва да бъде регистриран като развъдник. Ако ли не, пък трябва да вземе мерки, така че да предпази своето куче от това, то да има потомство. Така че бих казала, да, всеки, който развъжда, трябва да бъде регистриран като развъдник. Много честа практика на незаконните развъдници е да предлагат едно куче като породисто, като 100% чистокръвно, а то всъщност да не е. Това ли е основният проблем, защото много често хората си купуват едно куче, което смятат, че породисто, дават средства от размер на 1000, 2, 3, повече хиляди лева и накрая се оказва, че то не е наистина породисто и започва да има много съпътстващи болести при тези животни. Не бих казала, че основният проблем, но един от проблемите. В крайна сметка, щом човек е решил да си купи куче от определена порода, той би искал кучето да бъде точно от тази порода. Но произхода и породата не са единствения проблем. Проблемът е също така и компрометираното здраве, както казахте вие. Много често тези кучета се развъждат в неподходящи условия и след това се отглеждат в неподходящи условия. Много бързо биват отделени от своята майка, което не им позволява да изградят имунитет. Не им се слагат ваксини в момента, в който трябва да им се сложат ваксини и в последствие резултата много често е заболяване. Как може да сме сигурни, че да кажем кучето, което искаме да си купим или си закупуваме, всъщност е наистина толкова породисто? Трябва да има един документ, поне аз съм виждала такива документи за кучета и тяхното родословие, да кажем, до прародители. Да. Това вече някаква индикация или е, че кучето е породисто, за да може да сме сигурни? И кой всъщност е органът в страната, който осъществява този контрол по развъждането? Да, породисто куче може да се установи чрез този сертификат за родословие, за когото и вие споменахте. Но всъщност това, което ние препоръчваме от 4 лапи, всеки, който иска да си вземе куче, е на първо време да си направи предварително проучване, да се запознае откъде може да се вземе куче. Това може да стане през сайта на Българска агенция по безопасност на храните. Там всъщност е целият списък с регистрирани развъдници за кучета. Тоест, те са контролният орган. Контролният орган. Препоръчваме, който иска да си купи куче, да се запознае с
условията, в които трябва да бъде отглеждано кучето, да провери този регистър и да си избере разрешението. Трябва ли задължително да си изискваме такъв документ, когато си закупуваме куче, да кажем, искаме наистина документ за родословие, за да сме сигурни, че това куче е тази порода? Документа за родословие, ако държите на породата, трябва да бъде изискван, да, но той не е единственият документ, който трябва да бъде изискван. Например, Европейския паспорт за домашни любимци е документа, който всъщност съдържа цялата информация за кучето. Номера на микрочипа, неговия происход, неговата възраст, кои са собствениците му, какви здравни прегледи са били минати, какви ваксини са били сложени. Това е един много важен документ, който на всичкото отгоре по закон е издължителен и трябва винаги да бъде изискван, когато си купуваме куче. Как се процедира, ако разберем, че някое куче не е, така да кажа, регистрирано и фактически сме го взели от някъде? Аз мога да отида на ветеринар да кажа, аз го взех от улицата, спасих му живота, но то няма този чип. Това какво означава и на кого може да се сигнализира в крайна сметка? В момента, в който вече сте взели кучето, било то от улицата или от развъдник и искате то да стане ваш домашен любимец, вие като собственик поемате отговорност да извършите тези неща, ако те вече не са били извършени. Тоест, отивайки при ветеринарен лекар, вие следва да поискате то да бъде микрочипирано, ако вече няма поставен чип. Това е безопасно за кучета, нали? Като някой чуе микрочип в кучето и вече сигурно се притеснява. Напълно безопасно е. Не само, че е безопасно, ами всъщност има доста ползи от слагането на чип. Като, например, ако кучето бъде изгубено, чрез чипа много по-лесно може да стигне до своя собственик. И тъй като отиваме към финала на нашия разговор, ми се иска да кажем за какви законодателни промени вие настоявате и по отношение на тази незаконна търговия с животни, която се упражнява у нас. Това, за което винаги сме настоявали, е малко по-засилен контрол над незаконното развъждане, незаконната търговия, по-високи санкции за незаконните развъдници, по-високи санкции и за собствениците, които отказват да чипират и да издадат документи на своите домашни любимци и по-добро разпределение на отговорност и компетентност между различните институции. Прави ли се нещо в тази посока? Има ли някакви промени? Защото знам, че от дълго време настоявате за тези промени. Да, ние сме в постоянен диалог с институциите и с органите и мисля, че вървим в добра посока. Да, надяваме се съвсем скоро да има и зоополиция, която пък много по-стриктно да следи за всички тези правила, дали се спазват. Благодаря ви много. Благодаря.